Преживейте необикновената история на Антонио Вивалди, разказана както никога досега. Вивалдиано. Най-впечатляващият и единствен 3D концерт за първи път у нас. 19 март, зала Арена Армеец. Най-добрите виртуози в света на една сцена. Експлозия от емоции с уникална хореография и изумителни визуални ефекти. Вивалдиано, 19 март, Арена Армеец. Билети в мрежата на Eventim.